Защо ми виждате екрана? Защото днес ще инсталираме Android 4.4 на ето тази машина, която ми скъса нервите през последните 2 години, мъчейки се да направя едно нормално видео. Те знам, аз сигурно не съм работил на това дори. И направо ще си създадем бутваща флашка. Малко е голям размера, няма значение, с софтуера Ultra ISO, който според мен е доста готин, не знам. Може и с друг софтуер. Слагате вашата флашка на компютъра и ако имате някакви неща, разбира се, трябва да я форматирате, понеже не може да има Android и някакви други неща на нея едновременно. Това става тесен бутон, след което старт и програмата, не програмата, Windows сам си върши работата и е препоръчено да си бекъпвате нещата, ако са ви ценни и не искате те да изчезнат, да се изтрият завинаги. Бамса! Намирате си циклещия гаден Android, след което цъкате десен бутон върху него и го отваряте с Ultra ISO. Разбира се, показва ви се това съобщение, Continue to try, след което Bootable и Write Disk Image. След което имате опцията да го форматирате веднага или да го запишете, вече сме го форматирали. Така че няма страшно, просто така. Малко дълго време ще отнеме, разбира се, няма как. Готово, вече имате бутваща флашка, честито. Забелязах, че духа в микрофона. Извинете ме за това, няма да се повторя. Препоръчително е да се еджеквате флашката, ако не искате нещо да ви изчезне. Сега по много тъп начин се махаме флашката. Включваме в това бонище и започваме инсталацията. На първия ни екран имаме опцията да го стартираме директно от USB порта или пък да го инсталираме. Ще го инсталираме. Тук файловете започват да се зареждат, като се прихваща и андроидът. В този екран трябва да създадете вашите партишани. Втората опция не я пипате, защото това ви е флашка. За мек искаме да го инсталираме на хард диска. Не използвайте GPT. Давате на New, след което Primary. Задавате целия размер, след което правите хард диска Bootable. Спаметявате промените с Write, за да може всичко, което сте направили да се случи, като трябва да напишете Yes. След създаването на партишана трябва да го форматирате. Аз ще използвам ext3 формат. По ваш собствен избор може да изберете SDA1. Имайте предвид, че това форматиране ще отнема около 2 минути в зависимост от това колко бърза машина имате. От тия неща ползвате само едното, а другото не го използвайте. Сега вече се започва инсталацията на Android 4.4. Андроидът ви вече е напълно инсталиран и сега само трябва да рестартирате компютъра, като махате флашката. Избирате първата опция, за да стартирате андроида. Излиза ви това сетъп меню, в което трябва да изберете езика ви. Това ще отнеме малко повече време, отколкото се предвижда. Избирате вашия интернет, но може и да пропуснете тази стъпка. Въпреки че аз мисля да го избера. Давате на Google да знае къде сте и продължавате. Тук трябва да оформите вашата дата и час. Съгласявате се, че ще получавате апдейти от Google и... Ciao!